Бяхме да се видим и в Гоце Делчев. Да. Чакай, че един инцидент станало. Здравей. Здрасти. Къде са ти хората? Ами, тук се са разглеждат града. Да, че треньора му, майка му дала парите с пликана. Здравейте! Мили хора, здравейте! Много мило! Вие много ми е драго. Чакай, да. Тук гледай какво хубаво слънце. Такъв студ беше във Банско, че не исках някъде да седнем, да видим. Студено, викаме, тук е много приятно. О, не, да. Не. По край си ми ти и направо тук идваме. Идваме отгоре. Къде се? Среща. Среща се прави. Да. Абе не, ще иска. Ако не се бъркам... Ибрахим. Аз съм пред тебе. И аз точно за него със Ибрахим. Това е съпругата му. Добре да се запознаем. Ами, вие до сега не сте приятели. Не. Не сте идвали до сега? Не. А за мен си ти ли си, кой си? Не. Железници. Да. И там горе на Цимитни. С Огнян. Да. С Огнян от голямо село седехме на един чин. Прическите ни бъдат. И сега съм с прическите. А ние с чантата заедно на квартира се бяха. И сега съм с прическите. Най-хубава прическа. Това беше... Ти къде? У палатата беше. На център. А после у Блока живяли долу. Ама и друго, и вътре. Ама още. Това е Райчо Бонев Николов от Злокучене Самоковска. Злокучене. Така ли беше? Чантата два пъти съм го водил. Мога да го прости. Негово... А аз мислих, че вие сте от Кочан. От сега ти си от Сатовча. Не, аз съм от Кочан. А, така. Чули бе? А... Ами и чанта ли вълз? Ние с чанта ли сме двамата от Кочан. Точно така, аз ме казах. И пристигнахме двамата заедно в Темико. Точно така. Татарски ме е подвел, защото ми каза Тузовик от Сатовча. Така, той е тук. Богомиле, това е... Запознайте се. Кажи си името. Бъркем по-рано. Джукив, Богомил. Оня с червената коса. Помниш ли го? Помня го това. Жорошки беше. Беше по едно време в Сусано пожарно. Е бил пожарно. Как беше? Той е офицер, нали? Да, той е в Самоков на Боровец събара незаконните къщички. Здравейте. За игра не става. Да, ми е драго, здравей. А има за женене. Ага. Вие имате за женене, вече прахно си гледаме. Е, добре. То човек, виждали го? Вие не сте ходили другите с мутила? Не бе, сега идваме ние. А, така, добре, ние съм повече с група. Ей, сега ти. Пилар. Тодор Тунде. От идваш ти бе, ние отиеме. Да. Ива, той е фото. Това е рано. Това е рано. Това е рано.